О, доста по-сериозно. Добре, 7 секунди до старта. 2, Едно. И отново състезанието започва. Дидо срещу Владимир. Team Shadowhex срещу Team Heaven Bull. Това са най-бързите състезатели, които са направили своята обиколка в времето преди 15:00. И двамата състезават с феноменалните автомобили Porsche 911 GT3. Моята лична любима кола, за съжаление, не е просто лична. А е само лична любима кола, мечтана може би. Цецо, ти каква кола искаш да си вземеш принципно? Москвич имам даже. Москвич? Ти си истински началник. И така, Дидо вече е решен, че след рестарта ще бъде по-добрият шофьор, но ето, че отново Влади успява да изпревари и да го атакува много правилно в този завой, да го затвори. Имаме и контакт. Не дайте да забравяте, че това не е като в GTA да могат колите да се разминават. Тук имаме контакт. Тук обаче Дидо много добре успя да вземе завоя отвътре, откъдето разбира се е по-къс и е доста по-бърз завоя. Успя да го скъси от вътрешната страна и виждаме, че тук вече трябва да има спирачки. Вече чухме и първият удар, където Влади успя да направи страхотна атака. Какво за Бога наистина е в главите на двамата състезатели. Те наистина са като в луда надпревара, Цецо. Нещата са абсурдно агресивни. Имаме много тежко изблъскване. Първи удар за Дидо. Даже това... стъкна. Влади успя да се измъкне. Тук вече се изпълват оборотите до последно. Четвърта скорост виждаме от Дидо. Дали това е истинската права, в която вече ще превключи и пета и ще дигне цели 150 и 160 и няколко километра, или това са мили, не мога да ви кажа. Имаме обаче тежък завой, в който ще трябва да успее да усуети колата, въпреки че този автомобил е известен точно с стабилност. Завъртане си. Внимаваме. Влади обаче е Stone Cold. Влади е с доста студена кръв. Ледения стихости. Моя глас вече започва да си тръгва. Но всичко е наред. Продължаваме напред. A wild gnome appears. Аз, Венци, Готика 45. Опа! Блъскане! Извинявам се, 47. Казах. Не казах ли? Ще вземеш първата обиколка, ама има време. Ще вземем Имаме всичките обиколки. Две Кой човек обиколки. е загрял? Само виж погледа. Не мърда. Наистина напрежението. Аз само мога да си представя на уважаемия зрител какво му е. Те наблюдават едни момчета, които наистина могат да карат. Ами какво ще гледат вие двамата като карате? Тогава ми е много Аз интересно. мога. Ти можеш. Да го мисли. Цецо, Имаме го на състезанията. Запомнете. И на двете състезания не завърши в GTA. Тук обаче Влади с невероятно агресивна атака успя да изпревари Дидо, но като че ли му остави много от външния. Завъртане! И двамата с тежък удар, но като че ли по-добре успя да се възстанови Влади и нещата наистина започват да изглеждат на едно състезание на живот и смърт. Така правихме в случая- Underground двойката. Моля? Така правихме в Underground двойката. Така си Да, ме буквално. Наистина много агресивно каране и от страна на двамата състезатели. За това е истинско удоволствие да го наблюдавате. Дише му във врата, дише му. Ляв. 10. Монстърче, как е? Как се Кажи. прави? Полека сега, Владко, полека. Да. Влади е много Браво. тежък, много тежък. Тук обаче успя да бъде изпреварен от зададе Дидо. Дали това няма да е решаващият момент в това състезание? Какво трябва да направи всъщност Влади? Готик, какво става? Как е, приятелю? Здравей! Айде, коментирай. Аз останах без глас. И тук виждаме отбора на Shadow Имаме Hex, който последни два перфектно завоя. взима завоя с лек дрифт. И ето къде е Това е решаващ права завой. преди екстремния завой, на който трябва да се набият тежки спирачки и дали Тук той ще просто трябва да поднесе. запази самообладание Дидо, а Влади трябва да направи нещо доста рисковано и да направи перфектно каране.
което може би обаче няма да му стигне. И така, имаме победител и това е Дидо от Team Heaven Ball. Заслужи комисионната! Браво, браво, Заслужи! Заслужи си го, наистина страхотно каране. Върза му, да. Върза му. Върза му. И така, аплодисменти още веднъж за двамата състезатели, Дидо и Влади. Благодаря ви, момчета, наистина страхотно каране. За съжаление, тепърва ни предстои да гледаме далеч по-лошо такова. Тактиката на чорапа проработи. Какво? Тактиката на чорапа проработи. Абсолютно, абсолютно. Сега е време за най-сладката част, момчета. Трябва да изберете по един състезател от противникови отбор, който да кара един срещу друг. Цецо, давай ти. Чакай, че прасни. Това е Ботуш. Държа да отбележа. Аз видях всичко на тази сцена вече. Днес видях всичко. Да изберем